Имам възможност да ви покажа 9-инчовият таблет на Lenovo. Това е по-мощният от двата им нови варианта. Работи с Tegra 3 процесор, който е 4-ядрен, естествено и multi-touch таблет. Виждате и атрактивния интерфейс, който от Lenovo са се постарали да създадат. Само да погледна каква е конфигурацията, като памет. Виждаме, че имаме 12,92 свободен начин. Най-вероятно това е 16-инчов вариант, който е зает с операционната и други приложения. Операционната му система, както вече казахме, е, всичко е на немски, малко се затруднявам, 4.04, все пак преодоляхме немския и отново ви показвам красивият му и атрактивен, между другото доста бързо работещ интерфейс.